Основната грешка, която много организации правят, е, че когато стане въпрос за взаимоотношения с дарители, те подхождат веднага към искане на пари. Това е все едно на първа среща да се засилиш да целуваш момичето, с което си излязъл. Истината е, че романтичните взаимоотношения много наподобяват процеса, по който трябва да минаваме, когато общуваме с дарители, се опитваме да привлечем подкрепа. Първата среща е за да се харесаме. Тя много рядко има друга цел от тази да доведе до втора среща. Втората среща често трябва да ни доведе до трета среща. В теорията на привличане на подкрепа чрез взаимоотношения, тези три срещи са най-важните. Едва тогава може да започнете процес, който да е по-сериозен с дарителя, който някъде по средата да превключи начина му на говорене от аз и вие на ние. Стане ли това, значи отиваме към брак. Брака в случая е онзи момент, в който дарителя направи първото си финансово дарение. Разбира се, както и в брака, така и в взаимоотношенията с дарители, нещата не свършват там. Напротив, след това започва тежката работа на поддържане на тези взаимоотношения. Така че в момента, в който някой направи дарение, нас ни предстоят дълги седмици, месеци, дори години на комуникация, на признателност, на разказване на истории за тази подкрепа, така че този човек да продължи да върви по пътя с нас. Истината е, че ако има нещо, което бих казал, че е най-важно в работата с дарители, това е да не забравяме, че всеки дарител е индивидуален дарител. Дори компаниите са индивидуални дарители, защото не ви дават пари фирмите, ви дават пари хората в тях. И ако ние помним това, и ако помним, че всеки човек избира коя кауза да подкрепи изцяло емоционално, а не рационално, тогава ние ще създаваме предпоставки за тези дарители да се влюбват в нашите каузи и това ще е началото на едни прекрасни дългосрочни взаимоотношения с тях.